Здравейте! В това видео ще разгледаме състав и строеж на яйцето, как различните видове оцет влияят върху черупката на яйцето и в последствие как да си направим експеримент, който ще докаже процеса осмоза. Лесно е, може най-спокойно да бъде направен в домашни условия, ще ви отнеме само 5 дни до крайния му резултат, но ще го помните до края на живота си и това се надявам достатъчно да ви мотивира. Нека да започнем! Яйцето се състои от три основни съставни части – черупка, белтък и жълтък. Черупката е изградена от калциев и магнезиев карбонат, фосфати и други. От вътрешната страна на черупката има закрепена мембрана, която се нарича външна подчерупкова мембрана – ципа. Под нея има още една, която е вътрешна мембрана. Между двете мембрани в по-тъпия край на яйцето се образува въздушна камера. Белтък. Той служи за защита на жълтъка и за допълнително хранене на зародиша. Той има също три основни части, подредени по посока към ядрото – външен албумин, среден албумин и вътрешен албумин. Жълтък – най-ценната хранителна част на яйцето. Той служи за храна на растящия зародиш. Състои се от ветелинова мембрана, жълтъчно кълбо, състоящо се от светъл и тъмен жълтък и зародиш. Задържа се в центъра на яйцето с помощта на две белтъчни връзки шелази. Около половината от съдържанието на жълтъка е вода. След като разгледахме състава и строежа на яйцето, сега може да продължим с първата част на експеримента. За целта на експеримента ще ни трябва винен оцет, ябълков оцет и малинов оцет. И три съда, в които ще изсипем по 250 мл от всеки оцет и 3 яйца. Наляли сме вече оцета и сега поставяме всяко от яйцата в чаша от оцет. И сега ги оставяме за 2 дни, докато оцетната киселина реагира с калция в черупката на яйцето. Минали са 2 дена, откакто яйцата са в оцет и сега ще ги претеглим на кантарчето. Това е яйцето от винения оцет и както се вижда вече няма черупка и сега ще го претеглим на кантарчето. Неговата маса е 66 грама. Това е яйцето от ябълковия оцет и както виждаме по-голяма част от черупката я няма, но на места тя е останала. А масата е 60 грама. Това е яйцето от малиновия оцет и както при другите яйца наблюдаваме, че черупката се е разградила. Тук може да видим, че не се е отделила от яйцето навсякъде, подобно на това от ябълковия оцет. И при натиск забелязваме, че яйцето е меко, както и другите яйца. А неговата маса е 77 грама. За следващия етап от експеримента ще ни трябва един разтвор от вода и захар,
още един от вода и сол и само вода. Вече претеглихме яйцата преди да ги сложим в разтворите и ще ги претеглим отново след 2 дни, за да видим дали има разлика в масата и каква е тя. Яйцето от разтвора с вода и захар се спука при падане, но за щастие успяхме да претеглим неговата маса. При първото претегляне 66 грама и при второ претегляне неговата маса намалява на 63 грама. Яйцето от разтвора с вода и сол, при първото му претегляне масата му беше 60 грама, а при второто му претегляне ще е 59 грама. Това е яйцето, което беше във вода. При първо претегляне то беше 77 грама, а при неговото второ претегляне е 102 грама, което означава, че неговата маса се е увеличила. И ето ги резултатите. Наблюдаваме изравняване на количеството вода вътре и извън яйцето благодарение на мембраната, допускаща водните молекули.